За Маркос Сантамария изгонването на бременната му съпруга от дома им представляваше окончателен край, глава, която той вярваше, че е затворил с жестокостта на обвиненията си в изневяра и измама. 5 години по-късно, точно когато подписът му беше на път да подпечата фалита на бизнес империята му, оглушителният рев на перките на хеликоптер, раздиращи въздуха, наруши тишината в градината му. Когато различи фигурата на Клара, слизаща от летателния апарат, последвана от 3 деца, които бяха негово точно отражение, той почувства как светът му се пропуква. Думите, които тя изрече след това обаче, бяха ударът, който го съсипа напълно. „Здравей, Марко! Доведох децата ти. Искаха да свържат лице с баща си, преди да се озовеш зад решетките.“ Мадрид, декември 2019 година, Маркос Сантамария се връщаше в луксозната си вила в Ла Моралеха след поредната неуспешна бизнес вечеря. На 35 години той беше начело на софтуерна компания, оценена на 10 милиона евро. Но тази нощ горчивата сигурност за предателството на партньор го беше поразила. Уискито изгаряше гърлото му, но огънят на гнева беше това, което наистина замъгляваше преценката му. Клара го чакаше в хола, с бледо лице и осезаема нервност, стискайки малък предмет в треперещите си ръце. На 28 години тя все още притежаваше красотата, която го беше пленила, когато се ожениха 3 години по-рано. Но в този момент параноята на Марко беше изкривяващ филтър, който му пречеше да я види ясно. „Марко, трябва да поговорим“, каза тя с глас, изпълнен с несигурност. „Бременна съм.“ Тя му показа теста за бременност, като ръцете й не можеха да спрат да треперят. Гинекологът й беше казал, че може да са 2. Горчив, жесток смях избухна от гърлото на Марко. Как можеше да е бременна точно сега, когато целият му професионален свят се сриваше? Не бяха имали интимни отношения от месеци, в които тя беше уклончива, постоянно на телефона си или уж излизаше с приятелки. „Близнаци ти?“ изплю той с отровен тон. Същата жена, която винаги се кълнеше, че не иска да бъде майка. Той я обвини в изневяра със свирепост, каквато никога досега не беше показвал. Клара, задавена от ридания, се опита да се защити. Тя му се закле, че лоялността й е била непоколебима, че мистериозните обаждания са били за уговаряне на лекарски прегледи, а излизанията за прегледи при специалист. „Лъжкиня!“ изрева Марко и разби чашата си в стената. „Не сме се докосвали от месеци, а сега ми идваш с бременност?“ Но Марко беше твърде пиян и погълнат от ярост, за да обърне внимание на молбите й. Същата нощ той я изгони от къщата си, наричайки я предателка. Последният образ, който имаше за съпругата си, беше как тя се отдалечава с един единствен куфар, с ръка, инстинктивно защитаваща корема си, докато шепнеше през ридания: „Твои са, Марко! Те са твоите деца.“ Той не осъзнаваше, че току-що е унищожил най-голямото съкровище в живота си. 5 години по-късно, март 2024 година, офисът на Марко беше призрак на предишното си аз. Пусто пространство, пълно с кутии и папки. Компанията му беше на последни издихания, на ръба на фалита, а заплахата от затвор за укриване на данъци висеше над него. На 40 години той изглеждаше на 60. Косата му беше преждевременно посивяла, лицето му беше белязано от опустошенията на алкохола, а очите му бяха помрачени от дълбока самота. Адвокатът му току-що му беше дал ултиматум: „Гин Сантамария, ако не намерите 2 милиона евро до утре, обявяването в несъстоятелност ще бъде неизбежно.“ И това дори не включва обвиненията в данъчни измами. Продажбата на вилата щеше да му донесе най-много 800 000 евро. Не беше достатъчно. Затворът изглеждаше негова неумолима съдба. След изчезването на Клара, Марко отчаяно се опитваше да я намери в продължение на месеци. Той разбра, твърде късно, че тя е казала истината, че не го е измамила и че тези мистериозни обаждания
всъщност са били за нейните лекарски прегледи. Но когато призна грешката си, Клара беше изчезнала безследно. Вината започна да го разяжда отвътре. Алкохолът стана единственото му убежище. Последваха поредица от лоши инвестиционни решения. Работата му беше занемарена. За 5 години империята, която беше изградил с толкова много усилия, се разпадна парче по парче. Докато умът му се носеше в мрачни размишления за бъдеще зад решетките, звукът на перките на хеликоптер прекъсна горчивите му мисли. В градината на компанията кацаше черен, елегантен и скъп хеликоптер. Отвътре слезе жена, облечена в бял костюм по мярка, с внушителни токчета и безупречна руса прическа. Зад нея вървяха 3 еднакви деца, облечени като малки аристократи. Сърцето на Марко спря, когато разпозна това лице. Беше Клара, но не и крехката версия, която помнеше. Тази жена излъчваше аура на увереност, власт и триумф. А тези 3 деца, с кестенявите си коси и тъмни очи, бяха перфектно отражение на Марко от преди десетилетие. Неговите деца. Същите деца, които беше отказал да приеме. Марко изтича в градината, сърцето му биеше лудо в гърдите. Клара се приближи към сградата със свирепа решителност, последвана от 3 деца, които вървяха с дисциплината на малък батальон. Очите й, студени като 2 ледени блока, се втренчиха в него, докато тя спираше до него. Клара успя да промълви Марко, но тя го погледна, лишена от всякаква емоция. „Здравей, Марко“, отговори тя с леден глас. „Децата ти искаха да свържат лице с баща си, преди да се озовеш в затвора.“ Тя му представи децата с щателно пресметната студенина. Алехандро, Лоренсо и Матео, 4-годишни тризнаци. „Истинска медицинска рядкост“, добави тя с нотка сарказъм. Момчетата го наблюдаваха със смесица от любопитство и недоверие. Едно от тях срамежливо попита: „Мамо, той ли е лошият татко, за когото ни разказваше?“ Марко коленичи пред тях, борейки се със сълзите. Те бяха идентични с него като дете. 3 миниатюрни версии на собственото му лице, същите очи, същата коса. Когато се опита да ги погали, те инстинктивно се отдръпнаха, търсейки убежище при майка си. Клара разказа историята си с глас, остър като острие. След като била изгонена, тя отлетяла за Съединените щати, за да се присъедини към сестра си Елена, която Марко винаги беше отхвърлял като провалила се мечтателка. „Спомняш ли си сестра ми Елена?“ каза тя с жестока усмивка. Онази, която наричаше провалила се мечтателка. Оказва се, че тази провалена току-що създаде приложение, което днес се оценява на $500 милиона. Елена беше нейното спасение, приютила я, когато никой друг не би го направил. Тя я подкрепяше в отглеждането на децата и предложи позиция в своята технологична компания. Сега Клара беше маркетинг директор на мултинационална корпорация, а месечната й заплата надхвърляше това, което Марко беше печелил в най-добрата си година. Хеликоптерът, дизайнерските дрехи, децата, облечени като принцове, всичко това беше израз на успех и власт. Марко наблюдаваше тази метаморфоза с изумление, осъзнавайки, че уязвимата жена, която беше презирал, се е превърнала в някой безкрайно по-силен от него. Клара извади плик от скъпата си чанта. „Компанията ти е в руини. Ще я купя за 500 000 евро. Приемаш или не?“ Марко разбра хода й. Дори и да приемеше, дълговете му бяха толкова огромни, че затворът все още щеше да е негова съдба. Отмъщението на Клара беше безупречно. Тя искаше синовете й да станат свидетели на последствията, с които се сблъскват мъжете, които изоставят семействата си. Децата слушаха мълчаливо спора, който подпечатваше бъдещето на родителите им. Алехандро, най-големият, попита с тънкото си гласче: „Татко, вярно ли е, че си карал мама да плаче?“ Марко с пречупен глас призна ужасната си грешка,
докато малките добавиха, че майка им често е плачела, когато са били бебета, и че знаят, че баща им не ги е искал. Клара рязко прекъсна този проблясък на нежност. Тя грубо разказа подробностите от първите си месеци в Съединените щати. Спала на дивана на сестра си, работила в Макдоналдс в 8-я месец на бременността за $8 на час, наложило се да продаде сватбения си пръстен, за да покрие медицински сметки след усложнено раждане. Докато той потъваше в алкохол и прахосваше богатството си, тя се бореше да отгледа 3 бебета в чужда страна. Прошката не беше на дневен ред, даде да се разбере тя. Не беше дошла за помирение, а за справедливост. Прошка? Тя се изсмя горчиво. Марко, за прошка моли Бог. Аз дойдох за справедливост. Тогава Клара му даде своя последен ултиматум. Той можеше или да се откаже от родителските си права над децата, или да приеме позиция на обикновен служител в компанията, която вече беше нейна. Това би означавало да вижда децата си от време на време през уикенда и да понася ежедневното унижение да работи за бившата съпруга, която беше отхвърлил. Има и друг вариант, каза тя след пауза. Да дойдеш да работиш за мен. Алтернативата беше мрачна. Тя така или иначе щеше да купи компанията, той щеше да се озове в затвора, а тя щеше да се върне в Съединените щати с децата. Никога повече нямаше да се видят. За първи път в живота си Марко се отказа от гордостта си. Приемам. Той подписа всеки документ с треперещи ръце, подпечатвайки прехода си от главен изпълнителен директор до обикновен служител на жената, която беше предал. За броени минути падението му беше пълно, но, поне, той запази далечен шанс да остане в живота на децата си. Марко започна новото си съществуване в скромен апартамент в Мадрид, посвещавайки по 12 часа на ден на компанията на Клара. Тя се отнасяше с него със строго професионална студенина, не допускайки и намек за лични емоции. Децата се бяха върнали в Съединените щати, но Марко успя да установи контакт с тях чрез видеоразговори 2 пъти седмично. Бавно баща и синове започнаха да изграждат връзка. По време на един от тези разговори, Лоренсо му каза: „Татко, мама казва, че преди си бил лош, но сега се държиш добре.“ Марко мълчаливо прие своето покаяние, осъзнавайки, че това е неговото наказание, но и единственият му път към изкуплението. Той напълно се отказа от алкохола, потърси психологическа помощ и започна да работи като доброволец в център за разведени бащи. След 6 месеца, безупречно изпълнение на служебните задължения, Клара го повика в кабинета си. „Резултатите са приемливи“, призна тя, без да вдига поглед от докладите. „Децата не спират да питат за теб“, добави тя с неутрален глас. „Алехандро ти е нарисувал динозавър. Лоренсо се е научил да свири „Честит рожден ден“ на пиано. А Матео си загуби първото зъбче и искаше да знае дали феята на зъбките посещава и Испания.“ Марко се осмели да попита кога ще свърши покаянието му, кога ще може наистина да бъде баща на децата си. Клара го погледна право в очите за първи път от месеци. „Марко, вече не ти се сърдя. Омразата е твърде силно чувство за някой, който вече не означава нищо за мен. Сега това, което чувстваше, беше безразличие. Но тя му предложи изход. Той можеше да изгради нещо ново – уважение. Той трябваше да докаже, че промяната му е истинска и трайна. Не фасада за 5 минути или 1 година, а за винаги. „Можеш да изградиш нещо ново“, каза тя. „Уважението на децата си. И моето.“ Тази нощ Марко взе решение, което щеше да промени всичко. Тази история грабва ли ви? Ако е така, дайте ни лайк и се абонирайте за канала. Историята продължава веднага, 2 години по-късно, декември 2026 година. Марко чакаше на летище Барахас, сърцето му беше в гърлото.
Клара и децата пристигаха, за да прекарат коледните празници в Испания за първи път от 7 години. Тримата тризнаци, вече на 6,5 години, се затичаха към него с викове. Татко! Той ги прегърна и тримата наведнъж, най-накрая усещайки истинската и прекрасна тежест на бащинството си. Клара го последва от разстояние, с различно изражение на лицето. Ледената студенина беше отстъпила място на нещо, което приличаше на спокойствие. Марко беше подготвил всичко с педантична грижа. Нова къща с голяма градина и 3 еднакви стаи за децата, пълни с играчките и всичко, което бяха споменали във видеоразговорите си. През тези 2 години той беше работил неуморно, дори беше спечелил повишение, което го позиционира като директор на испанския филиал. «Татко, тази къща е невероятна!» възкликна Лоренсо, разглеждайки стаите. «А градината е огромна», добави Матео, който вече си представяше как играе футбол. Алехандро, винаги най-наблюдателният, се приближи до Марко. «Татко, сам ли живееш тук?» «Да, шампионе, но се надявам скоро да не е така». Следващите дни бяха най-щастливите, които Марко някога беше изживявал. Той заведе децата си да видят Мадрид, парка Ретиро, Кралския дворец, стадион Бернабеу. Да ги гледа как се смеят и се наслаждават на всеки момент, му се струваше истинско чудо. През тези 2 години трансформацията му беше пълна. Той беше спрял пиенето, включил се беше в доброволческа дейност и се беше стремял с всички сили да заслужи отново уважението на Клара. «Знаеш ли какво осъзнах през цялото това време?» каза му Клара една вечер, докато гледаха децата да играят в градината. «Че промяната ти е истинска, вече не играеш роля. Превърнал си се в мъжа, който винаги е трябвало да бъдеш». Марко усети как сълзи напират в очите му. Това беше единственият начин да се погледна в огледалото. В нощта на 5-тия ден, след като децата заспаха, Марко и Клара седнаха в хола. Той призна, че любовта му към нея все още е непокътната. Тя призна, че прошката е път, а не ключ, който превключваш. «Марко, никога не можем да се върнем към двойката, която бяхме», каза тя с мек глас. «Тази двойка умря преди 7 години. Но може би можем да станем нещо различно, нещо по-силно». Клара беше взела важно решение. Компанията планираше да установи основната си европейска централа в Мадрид. Тя и децата щяха да се преместят за постоянно в Испания. «Децата и аз се местим тук», обяви тя. «Децата ми имат нужда от баща си, а аз имам нужда да видя дали можем отново да бъдем семейство». Марко я погледна невярващо. «Наистина, но условията са безкомпромисни. Няма да нараниш децата ни отново. При най-малката грешка ще изчезна от живота ти завинаги. И когато и двамата сме готови, ще направим нещата както трябва». «Когато сме готови, ще го направим както трябва», каза той, приближавайки се. Нова сватба, нови обети, нови обещания. Марко я целуна нежно. «Няма да те разочаровам отново». Когато децата ги намериха прегърнати на следващата сутрин, Алехандро попита: «Това означава ли, че сега ще бъдем истинско семейство?» «Да, малките», отговориха Марко и Клара в един глас. «Сега отново сме семейство». Следващите месеци бяха процес на възстановяване, бавен, но стабилен. Клара се установи в Мадрид с децата, купувайки къща близо до тази на Марко. Все още не живееха заедно, но вечеряха заедно всяка вечер, а уикендите бяха неотменен семеен ритуал. Марко демонстрираше автентичността на промяната си ден след ден, не само като баща, но и като личност. Той им помагаше с домашните, водеше ги на училище и активно участваше в игрите им. Клара го наблюдаваше и във всеки негов жест разпознаваше неоспорима искреност. «Татко», каза му Матео една вечер, «ти си най-добрият татко на света». «Благодаря, шампионе. Просто се опитвам да наваксам цялото загубено време».
6 месеца след преместването, Марко организира специална вечеря. Той сам сготви и украси къщата с семейни снимки. В края на вечерта той коленичи пред Клара. «Клара», каза той с треперещ глас, «знам, че не заслужавам този втори шанс. Знам, че съсипах всичко преди 7 години, но тези последни месеци ми показаха, че можем отново да бъдем щастливи. Ще се омъжиш ли отново за мен?» Трите деца избухнаха в радостни викове. «Кажи да, мамо!» «Кажи да!» Клара, през сълзи от вълнение, прие. Те се ожениха отново 3 месеца по-късно, на интимна церемония, където трите им деца бяха единствените свидетели. Алехандро, Лоренсо и Матео бяха натоварени да носят пръстените, и когато служителят попита дали обещават да се обичат завинаги, тримата тризнаци извикаха в хор: «Обещаваме!» Година след сватбата, Клара обяви, че очакват четвъртото си дете. Този път Марко я прегърна, плачейки от чиста радост, докато тризнаците празнуваха из цялата къща, крещейки, че ще имат братче или сестриче. «Този път», прошепна Марко в ухото на Клара, «ще бъда перфектният баща от първата секунда». «Знам», усмихна се тя, «защото сега, най-накрая, си готов». 2 години по-късно малката София, кръстена в чест на баба си по бащина линия, тичаше из къщата под зоркия поглед на тримата си по-големи братя, които я пазеха като трио пазители. Марко беше продал акциите си, за да се посвети изцяло на семейството си, докато Клара ръководеше европейския отдел на компанията. «Знаеш ли кое е най-невероятното нещо във всичко това?» каза Клара една вечер, докато гледаха 4-те си деца да играят в градината. «Кажи ми». «Да открия, че истинската любов, когато е автентична, може всичко. Може да прощава, може да лекува и може да накара едно семейство да се възроди от собствената си пепел». «А аз научих», добави Марко, прегръщайки я, «че никога не е твърде късно да станеш мъжът, който винаги е трябвало да бъдеш». Алехандро, вече 9-годишен, се приближи до тях. «Татко, мамо, благодаря ви, че ни научихте, че семействата винаги могат да намерят начин да оправят нещата». «Благодаря ви, малките», отговори Марко със сълзи на очи, «че никога не загубихте вяра, че баща ви може да се промени». Семейство Санта. Мария се беше превърнало в живо доказателство, че истинската любов винаги намира пътя към прошката, че никога не е твърде късно да се поправят грешките и че понякога вторите шансове са най-красивите от всички. Те бяха успели да превърнат един оглушителен провал в чудо, доказвайки, че когато любовта е истинска, никаква пречка не може да я спре. Ако тази история ви е развълнувала до дъното на душата ви, ако споделяте вярата в способността на хората да се преоткриват и в силата на семейната любов да лекува всяка рана, каня ви да оставите сърце по-долу. Искам да знам вашето мнение. Били ли сте свидетели на радикална трансформация на някого заради любовта към семейството му? Вярвате ли, че всеки заслужава втори шанс? Споделете своите собствени истории за изкупление в коментарите. Ако тази история е докоснала сърцето ви, дайте й лайк. Ако вярвате, че истинската любов винаги знае как да прости, абонирайте се. За да не пропускате повече истории, които показват, че никога не е твърде късно да се промениш, споделете това видео с някой, който се нуждае от доза вяра в силата на изкуплението. Коментирайте «Семейство завинаги», ако и вие вярвате, че семейната любов може да излекува всяка рана. Помнете, колкото и големи да са грешките ни, автентичната любов винаги има силата да ни даде втори шанс. И понякога най-чистите и невинни сърца, тези на нашите деца, осветяват пътя към прошката. До следващото видео с още една история, която ще ви накара да повярвате в магията на семейната любов. Обичам ви, семейства от сърце.